След поредица писма и срещи на кмета Галина Стоянова относно извършване на належащи действия, касаещи пътната безопасност, Агенция пътна инфраструктура предприе действия за подобряване на безопасността при връзката с третокласния път Шипка-Дунавци и общинския път за град Шипка. Ще бъдат подменени компрометираните пътни знаци, възстановена маркировката и предвидено крайпътно пространство в съответствие с нормативните изисквания. Предвидено е допълване на сигнализацията с направляващи стълбчета в зоната на кръстовището по направлението на първокласен път 5 при 190 км, както и полагане на напречна шумна маркировка. Докладът с предложенията на експертите ще бъде внесен за одобрение от управителния съвет на Агенция пътна инфраструктура. През месец май 2024 година се предвижда изсичане на крайпътната растителност по третокласен път Шипка-Шейново-Дунавци. Тези дейности ще се извършват периодично през цялата година.